предлагаме ви новият продукт Буджи Скупър. Това е невероятен нов продукт на Galaxy Entertainment. Предлага ни от уникално само с тялото. Започваме с коремни мускули, с крака. Това се чувстваме уникално с този невероятен продукт. И сега на уникалната цена от 49 лева. Така, няма да съжалявате за този продукт, защото ще бъдете по-красиви, по-елегантни и по-сигурни в тялото си. Това е уникално. Защото? Защо ли? Сега ще ви кажа. Погледнете това момиче с тези прекрасни упражнения, които прави. Това. Стяга се корема, стяга се дупето, както и краката. Разбира се, всяко момиче на тази възраст иска да изглежда слабо, но край на диетите! Това е новият продукт Bloody Cooper. Няма да съжалявате за него. Продуктът Bloody Cooper е създаден от невероятна еластична материя, бърза гъвкавост и предлага на тялото уникална устойчивост. Започваме с, че по този продукт са работили уникални специалисти от Германия. Мръзнало бе от досадните диети и от фитнесите. Сега е лесно за вас, както и за вашия уют. В момента на невероятната цена от 49 лева купете Body Scooper. Невероятен продукт, който ще се чувствате перфектно в тялото си и няма да съжалявате за него. Пускайте сега този невероятен продукт Body Scooper на невероятната цена от 49 лева. Намалете от 70 лева. Край на проблема с диетите и слабеенето. Този продукт е невероятен за вас и за вашето тяло. Audio Jungle.